толкова смели. Нас не ни снима, ние едва ли Долар ден. Ден. Надали ставаме за реклама. Чао, чао. Добър ден. Що не сте всички на пост? Тя работи. Къде? Много години. Къде? Вътре ли? Да, снимам така, кой има. Имам за дама. Къде си де? Тура магазина, всичко по един лев. Разбираш ли? Тота идва. Аз ще го покажа на майката този клип. Кой? Зло дребно такова. Неки лиски от ми. Най-дребно. Голямо таки е. Виж колко си мръсна. Мръсна съм аз, работа. Работа ще му мисля.